Последният цар на царство България Симеон Сакско-Бургоцки заведе роднините си до Черепишкият манастир с ретровлак, теглен от парен локомотив. Поводът за царската визита бе 80-годишният юбилей на Сакско-Бургоцки. Рожденникът бе придружен от благородници от цяла Европа. Официалната делегация посети Черепишкият манастир, като лично врачанският митрополит Григорий отслужи литургия в храм Света Богородица в чест на царското семейство. След това Негово Величество и гости се запознаха с историята на светата обител и околностите. Симеон II получи подарък от врачанският митрополит Григорий, реплика на Рогозенското съкровище. В края на гостуването Симеон II поздрави гражданите, дошли да го видят лично. Сред благородниците бе сестрата на Симеон II, княгиня Мария Луиза, съпругата на Негово Величество царица Маргарита, принцовете Кубрат и Константин Асен, както и дъщерята на Симеон II, Калина.